вопроса, пожалуйста. И да. Сега ще играем едно по едно. Да, аз съм най-добрия. Да. Представил. И къде ще играем днеска? Според тебе, къде ще играем? Да, в Къдър 2. Като стан добре, но какъв е мапа? Ще видиш. Нека да е леко. Няма мапа, които са трудни или... Има мапове, които са има мапове, които са хубави и гадни. Не трудни и лесни. Оля да са терористи. Не. Който първи ще го вземе, брат. Ти само играеш. И сега ще ме убиеш, аз знам. Защото ти бяха първи. Да съм влизал първо, да не ще те убия. Има просто малко предимство. Малко. Той ми даде. Така. Ага, добре. Навито ще видиш откъде. Навито те показва. Тогава аз се разстрелях в колата и не умря. И си назад. Уин. Хората мисля, че от тази загрявка видяха кой е по-добър. Давите, най-тъпо унгера, а па яко е шестица. Само играйте за яко. Хора, пишете в коментарите поръка. Кой ще победи от нас два? Яко. И аз съм за яко, защото е по-добрия. Аз съм Ела, ти срещу мене и пак ще за мене. Хора, избирайте по... Брат, къде ме стреля? Аз се стрелях с помпа. На екрана ми ще видиш, че му... Грабна ли бе? Откъде? Вижте знак. Я съм заходен с това. Вижте слаб по игра. Я съм заходен с тази теория. Ама хората не знам какво нещо. Хора! Хората моя приятел, дето казва, че той е за яко. Не. Айде грем с ножа, защото аз съм с снайпер. Не, аз съм. Давид ме. Аз се пускам за... О, децата тук много говорят, бе. При нас има... хората, ама някакви гледат, защото наши говорят бля. И няма просто да накрана да му. Това е невъзможно. Помпа! Май да юга ще му убиеш с помпа. Добре. Изи. Ето казвата, това не може да е. Не може да е. Аз колко път се убих. Айде, слез да ударя, ако потискам. Това не може. Това не може да му убиеш помпа ли? Аз няма да играя. Защото е много е такъв. Какво е синя? Какво е да с вас, тук се чуват някакви... Айде!
Нож! Изгабрен! На клипу ще виж как те е сам. Чай, Асо! Чай! Хора, да отдам ли предина? Той ще чуя, той е много слаб. Аз чуя да игра вече по-големи. Тото е пах ти бота. Ще бие! Пишете в коментарите за някакво. Според мен ще бие Давид Мацу. Според мен Давид ще бие. Давид. Ще бие. Давид може да ме обърне. Аз съм го бил само 20 пъти. Опа! Къде ще ме попа? Другата страна. О! What? А мой крак влезна вътре! What? Това лак? 21-5. Хора, които са казали, че ако се победи, познали са? Още един пътичка от изгаврия. Не, този път няма. Хай. Искаш ли? Хайде, лапен, чао. Добре, чао хора. Довиждане. До следващия клип. Да.